от Сливен, който е от 9 годишен в моята школа, аз съм школа за деца. И той ми писал във Фейсбук съобщение: господин Христов, как е възможно това нещо? Разбирате ли, той е малък, 9 години. Той вижда статия, бора с наркотици. Как да му обясни на това момче? Разбирате ли? Имам още деца, на 5 години, на 12, имам вице-шампион миналата година при мъжете, 14 годишен. На отбора родителите им са притеснени всичките. Баща ми вдигна кръвно с сонде, с неестен, как казваше, на 70 кусор години. Не са готини тия неща. Значи или ни обвиняват, арестуват, ни прибират и всичко свършва, или сега 3 години трябва да обяснявам, че нямаме сестра и да градя на ново доверие това, което съм правил 12-13 години. Обиден е место казано. Нямам избор за кого да се съжаваме. Веднъж ме обиди държавата, че не ми даде лиценз за да караш миналата година, всички знаете, аз карах македонски лиценз. Нали развявах две знамена, македонското и българското. Нямам нищо македонско, но хората ми помогнаха да отида да карат, тъй като нашата държава нямаше право, беше изключена от Световната федерация по мотоциклизъм, защото дължеше пари. Нали, въпреки всичко, какво да кажа повече? Не е обидени, просто сме огорчени страшно.